И какво става, хора? Ние сме от канала. Мангалите се завръщат. И ние се завръщаме след 3 години. След 3 години. След 3 години му рипа отгоре. И ще играем Майнкрафт. Да. Пещера. Майка ми бъгна зуба. Ой, кой започна веднага? Усвищи го. Абе ще му... Мейхан бъд. Само не може да брекам на теста. О, бей, я брекам всеки на теста. Не, ние, нали модел. Окей. Не бе, бейте ме. Има се опита да ни изкрадне всички вата от теста. Гол! Абе, казвай нещо, бе. Какво казвам? Нищо интересно. Окей, ще го едитнеш. Да. Или таймлапс. Сес. Само аз не знам, там не знам. Тази нощ те сега ще се мърмат. Как бе? Да. Майка му стара. Ей, аз съм някой дупка. Така ме радост. Абе, брат. Абе, като го виждам. О, Емо! леко, че пропадна. Дайте му една дупка заедно. Не, дораро, някаква. Ама елате. Тук е, лата, тук. Алекс, ако някаква мина. Не бе, тук бе. Абе, Алекс, могъл да си да се качиш по водата. Имам един торч там. Всъщност е 4. Ема не ли? Абе, Емонили, къде си, бе? Ето. Абе, не мрана, бе, дева. Имам една покошка. Ой, скелет! Бързо. Такова, бе, къс кажеш това, бе? Армадил. Кво? Къде сте, мамата? Аре, там. Да иде, бе. На полината, вижте. Я да стигнем там, ще му отрепат 10 пъти. Давай, правим го. Правим го ние. Давай, какво стане тук? Вау! Май! Горе да поема, че ми скрят. Ти скелета отдесно. Не натам, Яна, не натам. Кой умира, бе, дева? Аз браклето. Абе, какво е да стане собствено? Гол! Гол! Вау! Браво! Браво! Къде сте, бе? Ба! О, не, аз се прибирам от дупчицата. Къде си? Е, тук. Аз всичко отбутам. Бързо! Идам. Симо! Майка ти! Давай си ма пичай! Мамка! Дай координати, е! Ето, минус 59, 317. Да, те спрете да псуват. Долу. Това ще да спазва. Да, нали си ми даваш? Не. Как си ми дава? Леле! Не, скелет. Ти ще ме бъде тук. О! Да бе, скелет е това. Абе, къде викаш, че е това? Я даде координати, бе. Минус, ето Алекс е тука. Я помощ! Минус 60, да бе. Минус 60, 317. Я нямам храна. 317! Бе, това къде го манем, бе, Колко? Минус 69? Минус 60. Си го почуваш, бе. 317. Гай, сега размете да спа. Не. Охо. Батера, слете да спа. Бей, друга работа. Батера, лехнете! Не.
Да си ги взем. Бате, не му казвам. Няма да спават. Просто леснете. Къде си? Ти бе координати. Минус 60. Окей, намери го. Моля леснете. Аз път. Не, скелет. Алекс леснете. Я помощ. Алекс Спинка и лефни. спинка и сладко, бе. Аре лефнете, бе, баце, гати. Де лефнете да Абе, оня точка спим. го служи, бе. Аре лефнете да спим, бе. Бахна на следната мисля. Ще ви прекъртат от бой, после ще ме... Работите ви. Гледай това. Не умрех да работирах. Почна се. Дърво. Почна се. Не ме путай, че ти го путай. Абе, пустиняци. Долу съм. Айде, лефнете. Не! Няма нощта ще стане нощ. Ден. Те са те. Копале, не. Нема ти си на представа къде съм. Наполовин сърце съм. Не гледам географията. Аре лефнете. Помощ, само това ме опитам. Идем. Се ули намерил! Да. Удобно. Не затова викам да лефнете, но нещо става. Емо, дай координати и играме Те заедно. са. Ох, Е, са пасе. те. Бе се бавка, играме заедно. И преди малко и аз късно. Дали играме заедно, аз се бавах. Я се спите, бе. Добре, двойка. Минус там колко е? Минус 7. Спомнил! Къде ме къща? Минус 450. Я! Уау! 60. Помереш на мене. На динази. На Диназия има спалнер на спайеци. Я нема брана, бе, дема. Тира яски. Става ли ден? Става оно. За един нощ. Оп, да бъде. Охо! Симо, къде си, бе? Откъде влезна оттам, бе? Накъде трябва да водим, че да излезнем? Яля тук. Цът. Малко му чувам нещо. Между другото скоро няма стане. Къде бе? Там нещо. Играчите там горе, бе. Нека вармират. Май да. Взел си Това почти айран е, бамо макета. Имах там 6 айран. Да. Има две, значи да, има 6. Къде си? Я се дигни. Мамка му що. Надолу съм. Некой има и рана, бе, дема. Не. Аз имам. Ако искате, елате на селото, ама. Отиваме на селото. Но в момента вече няма нищо, ама има крилати. Поне си има. Според вас селени, не. А, ти си има. Има село. Чакай си му идем. Ти са Симо, къде си? Под земята! Абе, брат, къде? Откъде? Копам! Алекс, ето те. Знам. Айде! И ти катакомби, бе! Симо яла. Не си то. На полиция ръце съм. Ял. Значи Чимо си направи? това факлите ти, бразата ти, на кутирка. Чускър! Меч. Абе, повече. Също чекам. И И единствено. Имаме 9 минути. Ако нека ме пипне, съм. Да, 9 минути. Но и мен ако ме пихне, съм дед. Става ден. Вау. Аз ще ви кажа кога е ден на всяко. Виждаме. Пута мадър, махайте се. Бега Алекс назад. Що? Ела, шматка. Назад, Алекс, назад. Аборт! Не забравя, че снимам. Не се казва аборт. Abort the mission. Кул! Бах шумам некъде. Го е!
Мамка! Майко! Аз не го видях! А той ми скочи от главата! Нека ми вземе само айрана и всичко там. Той ми скочи от на главата. Емо, пиш координатите на сил. Май бяха минус 5. Минус 450. Вау! Предполагам, че нека поиграва, да не мисля. Алекс, не направим къща. Окей. Алекс, но мисля 5 минути ми играта и как да правим къща. Дай да отивам за кравата. Ема, я ме правя тук. Тук е близко до спора. Алекс, и по-като е близко да спава, пише. Майко! Аз съм съгласен. Аре, всеки път правим до село. Да. До село е нещо тъпо. Къде? Просто намерете хубаво равно място, къде има да има планинка от. Трябва ми месото ти, брат. Мисля, че е нещо до минус 650, 10. О, не, там. Абе, брат, Там, какво служи това, бе, майко? там. мила? Кога ви е... Остави два кревата, Емо. Има кревати, да. Ой, това С ръка ли го видиш? има джунгла. Тук някой ще направим къщата на планиране. Умрей вече! Има Нямам дърво. Давай, сред. Ще. Абе, тук що нема е... Че няма. Симо, вземи там, какво има интересно. Селото Няма няма. нищо. Добре, идвай насам. Идвайте насам. Ядни. Ядете. Гледай по-малко армадил, бе. Какво? Гледай. Али... О май гад. Като футболната. Не бе, мани го. Аз ще не мога да убием, бе. Се чува тук, бе. Не умира, бе, човек. Какво каза Алекс? Симо, нати Алекс, какво каза? нещата. Какво ще говори с него? Сета не мое. Не мое. Нищо. Майка му сте. Аз мисля, че ще падна му някаква бати дук. Бати, тук ще няма. Да имам за нас. Сам си не повярвам. Тук няма ядение. Елате от гората да съберем дърво. Я събирам в момента. Коя гора? Долу планината. Там. Симо, взели кревати. Само един. Като за него. Цел някой вика омазето. Чули се като дрон. Резачка, бе, дърби. Знам, бе. Това е резачка, бе. Резачка. Бръм так. Има и море. Тикви. Събери. Я взех. Wow, clips. Браво, бе. Баце, дали ще се удави? Най-вероятно ще се удава. Ама толкова... Ешка ми изкуша. Колко е? Кол. Шлеп. Ще преспива. Я им крава. Но я. Алекс, ти имаш ли? Веднага след като ще направя. Алекс, имаш ли? Да, ще видим.
Ще ми виж и ако не съм мъжни. Аре, защо не ми се умира? Между другото и на мен, защото съм накидал болки на мисля, защото не ме разпочвам. Какво? Да. Добре, По-бързо го прави. легайте. Чакай само да си направя. Аре, бе, брат. По-бързо, бе, какво чупиш? Къде да спим? Аре, бе, брат. Опа. Еми, я ще лефна. Беги! Аре. Легай. Легайте бързо! Мемом! Кой не спи? Си ме. Айде, легайте. Яна. Умирание. Камнена, нали? Древен. Готово, имам. Бюджетът стига до толкова. О, Опа, загина. И йомка. Да. Няма как. Да, знам тук да ги поправя. Да. Може бе да е вик. Опа. Не му е. Да. Ама не е какво е. Паца не мога водим. Куче. Май ти спи. Да, бе, аз бюджет. Кучам се. леко да не го такова да не е. Ще го таковам да ти... Такова. Чеки, бе. Арк, взяй си веко на А. Минус 47. Ле, ти си горе, бе. Да. Къде си? Долу. Абе, бат. Копане. Дай се на... О, педал. Ако влезам тук, Къде си? не знам дали ще умра. Дай координати, бе. Минус 187, 287. О, трябва да мина до цяло пещера. Майчка, Ще стане трудно, ще стане. аз съм Долу си. Това дали ще мога рит не ми Аре, више. трябва да направиш път. Това, защото докато умреш горе, не може да се скачи 20 години. Направил съм. Ама такъв къде никой не мога да разбере къде. Но аз не знам къде. Некъде. Просто съм строго. Ти бе координатите? Минус 178, Не си, бе. 289. Дай бе, къде си. Остани на това на пещерата. На Паци, каква пещера? Айде бите горе, че не се наскучи. Не, ти идвай тук да влазаме вътре. Къде си, бе? Яна, къде си? Вътре това. Ма къде, бе? Яна, къде си? Минус 177, 288. Минус 187. Минус 177. 288. Как направо, човек? Това е горе пещерата. Вау! Ама 200 и колко? В третите какви са? 289. Там са и гората. Майко! Ей, циганче. Имаше крипър. Той е за 20 път. 170... Минус 174. 288. Минус 174. Да. 280 и нещо. После. Те мали за помисли. тук съм добър. Верно се купят. Добре. Тук няма нищо. Така. Минус 180 и нещо. И 8. Какви са ви координатите? Минус 168. Да. А другите какви са имаме? 280. Аз съм на селото. Аз съм на 2000 блока от вас. Я заобиколих всичко. Може да съм на 2000 блока от вас. Браво. Пак. Алекс, запомни ли?
Минус 165. Да, там съм. 288. Тева. Обаче ти ще. 288. Александър. И аз ще се скутам тук. Няма какво става. Минус 30, 20, 280. Окей. Сима влаза, няма какво става. Сложи само нещо къде Не да моля падне. да строиш. Легло нямаш ли? Имам. Кажи легло. Аз съм сложила. Тогава какво ти пука, като време. Първо, после изгубиш левели, аз изгубих левели. Какво стана? Умреш ли? Не. Мале, добре, че бързо изгубих. Няма нищо! Няма нищо тук. Ай, секс. Сега, ще падна върху точно минус 320, 280. Аз съм го купил това. Вижте координатите. Видали Дипслей, почвам на двойно. Минус 320, 274. Еми хора, между другото клип ще е спрял да снима. Това, което стана... То аз не знам къде е спрял да снима. Това, което стана, Симо умре. Взех му нещата. И я събрах диаманти. Какво? Какво е копеле? Диаманти. 8 диаманта от тук са на Симо, мой 7. 7 са. И ония ти взех 8. Да, а оня къде ти казах, демек 7. Да, бе, чекай, че математиката ми не работи доста. Майко! Точно знам къде паднах. Сега искам да преместиш кревата. Кажи пак какви бех. Минус 320. 320. Окей, аз съм буквално до те сега. Да, чай да си направя... Не сам. Да си направя меч. Служи кревата там. Къде ми е крафтинг тейбъл? Не знам, имам крафтинг тейбъл в мене. Не имам дърво. Много си далеч. Топа ми бе! Да бе, също. Минус 320, 240. Оп, не. Защо не могат да си направят? Добре. Готово. Я, дай да излизаме. Ай. Добре. Между другото, дали работи ли ми още са там? Сигурно. Майко, я забравих, че трябва да ходим на зададена посока, а не на къде. Симо, къде точно падна, помниш ли? Да, там къде има дупка и ми е толкова. Откъде знам къде е тази шивана дупка? Минус 320, 280. Минус 320. Ама, точно, почти точно. Оп, не е там. Я да ги пъти, бе, бати пустиняците, 4 негри, бате. Баце! Мамка му. Майко идва пети пустиняк. Майко, до тука бех. Абе, къде е шипката, къде е пак, бе? Я напръгнал. Да се пръгам ли? Повисах се! Имаш кръвата. Щупи ли? Да, не. Майко, го чупих на по-легко му тигате, няма повечето са... О, Батман. 2 Батмана. Няма се, може да си пускам вода, бе! Баси, няма ли съм, няма нужда да пускаш нещо. Добре. Чакай. Баси инженерната мисия. Майко! Майко! Симон щат ти ги няма, май. Симон щат ти ги няма. Не, там са. Не ги няма. Там са. Не знам. Там са. Последно. Там са. Май. Дева! Не, я нищо не видим. Мой къти. Аз приема.
Яра си. Те ми дупката... Мисля, това е по-сочно. Се купаше за диаманти на минус 55. Тука съм! Тука съм! Ето ти ги нещата тук долу. Какво стана, бе? Между другото имам 18 дни. Ето тук надолу. И само това е. А не, ги е горе, бе. Не, нищо няма горе. Има, бе. Ето тук умре, буквално е тук. Пустиняко, марш. Ще ми кажеш, че работите ми Да, имам 18 дни. Майко. Излизам с 20. Симо, откъде ще... Мамка ти деба. Тия малките пустиняци бият ли ме? Моля, 6. Откъде си имал тук ли? Ще ги да убием толкова. Майко ще умрем. Уе, копеле, не помена. Май, знам с тебе, ама я умира. Ще излазаме ли или оставаме? Но ясно. Излатаме. През дупката, къде? Не, тук нагоре по водата. Да. Аз ми даваше долу. Баца, имам 24 дни. Симо тази вода. Добре. Ще се напикаме. Аз се спикам. Не си смея. Са откъде? Абе. О, нека си уже. Я дай някой да прошова. Абе се закратил като някакъв момиченце. Чайте. Да, само да не ги фудриш. Да, вика да. Да не си онлайна и да вика да. Да. Си нагоре по водата ли? Ако беше? Да. Също. Сега правя баси ме. Между другото съм на телевизията, но много по-хубаво. Тъй като виждам всичко, сега, ако не умреме... Трябва ли колко е дълбоко това? Догоре, до 64-ти. Малико. Я най-горе. Ето бе, горе съм. Ама ще почне да ми бие кръв. О, ла. Ей, Симо, дай да дигнем тук и да си слезнем после. Симо. Симо, Колко стана? ако бех на по-малко, направо ще си умем. Аз знам, че си на... Не го знаех, ама знаем. Да, всичко разбрах. Ufti. Александър Коряти. До една планина ли сте? Ало. Виждам имението горе. Виждам имението горе. Това е имение. Много е красиво. Колко е красиво. Толкова колкото си красиво, да сърцето ми се смее. Амот ни бе, брат. Зная съм. Ребо. Заплувам си къщето земя до Алекс. Симо, всички живеем на едно място. Аз там ще направя къща. Е, там. Слагам... Ти стиха. Не, да че да знаеш. Там това. Ти с твоите къщи. И е бъж на към изгрева на луната. Към изгрева. Бъж на изгрева. Гледай, я ле луната. Чай, Симо, къде си ти? Емо спре се, друсаш. Симо, къде си ти? Чак погледни нагоре. Hello, how are you? I am under the water. Оп. О, не съм луната. Видя ли го? Да. Аз влизам в къща. Мали. Пречи отправих една на ония стол. Грибо, бегай, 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 бегай. Къде? Къде? Я. Ще гръбна, Симо.
Идват и две зомбита. Къде? Скелет, Симо, на дете бива скелет! Скелет, Симо! Помощ! Яна! Бача, Яна ми гранат от къщата! Не верно! Добре, верно е, ама нищо не направих. Баце! То Манго Джери, какво правиш там? Манго Джери, вика. Айнщайн, къста Франки. Дебел и голем като тебе. Като път. Хора, знаете ли колко трек кътва мене, ма? Това ще бъде кътната тежка. Крипър! Къде? Помощ! Крипър! Не гръбвай! Сета си спом бойде и отивам да се бием. Още един кът е чува, бе? И отивам да се бием. Сабин бик. Ой! Се бием. Абе, то кръва тя ли го сека? Не. Това не яда. Те лъж! Какво ще кажеш? Тука съм. Ой! Кръпа. Абе, ти не мога да сложиш по-смазърски. Дем, това е добро. Дем! Боре, не е загледал. Работите ми. Арсен, как измисляш тия работи, да не? Кое? Алекс, къде не е? Без да гледам това. Едно остане. Бех да гледа туториал. Я без туториал къща. Убава, не мога да направим. Автобил къща. Как да направим? къща? Мога да направим. Те, то ми трябва. Избързаха ми крикът. Симо, какво правиш, бе? Некой, да дойде с мене. Мисли си. Али. Симон, бе! Ти с битките. Кажи, той взимаш. Не пържолиш. Кача на плотността. Не, няма. Да, ще. И ще издържи на прапо от мигела. Майко на това спатил като... Не. Майка ти! Майка ти патрулката. Пилота мишки има ли? Аз се чува се потопел да им гледам. Изпълна една стена разлика. Точно като музиката. Батле. Тя ако се намества. Баце, повече музика няма. Баце, но... Дева е, я нищо не види. Аз виждам, що съм го пещера. О! Човек, това ми изграме всички. Абе, това не сте го ви направили. Кое, бе? Това къде падна се едно отгоре. Да не е кофата да си ударва. Де, бе? О. Знаеш, ти имаш шанс, ябълки кофта. Чекай, да знам, че някой ще се качи да не се справя. И ако не го бях... Ще се качи. Ще се кажа. Ние сме на подземие тук, се качи. И ако някой пита кой е бил, не съм бил. Братле, знаеш колко пържоли изгърмеха майка ти? Под кравата ми. Не тука. Те изгърмеха нагоре. Емо, това е само за контент. Какво? За контент, бе. Контент. Контента. Пунканки. Това е твоето легло. Пунка. Да. Пунканки. Имаш и връзки да вземе. И да се казва вече си... Кухумаро. Си кос. Пунканки. Кухумаро. Аре, Александър, аре, че... Чакай съм на нула блок. Майко! Кой го затапи това, бе? Ти сега ще умра. Александър, едва честа беха. Мошенник. Мошенник. Нещо се опитваш да ни тръкнеш, а? Няма да се получи. 8 лапи са. Баце, това е. Александър, дай си ми криката. Абе, брат, ти се отризалиш. По принцип. Абе,
те знаят те. Абе, май фарих Кирка. Симо, дати си ти даймънд. Симо. Тимо, дай. Александър, ти ма умен ли си, бе? Спрели клипчето. Не. Я спрели. Не, бе. Кажи чао. Алекс, ти тъп ли си, бе, човек? Абе. Чакай. Алекс, спрели, бе, кажи чао, бе. Абе, чакай. Чао, мишки. Аре, че трябва да си сложим нещата и да... Аре, лога си го. Що? Така. Ocean Monument не съм Минус направил. 50. Добре. Слагаш... Да, слагам! Слагам! Ема на дъното на земята. На дъното на земята е 67 блока надолу, но стана ден. Добре, са на ден. Верно ли? Уичка! Майко Симо! Я не излага. Слагам да я трябва. И аз. Уич с кирка. Ама кирка. Аз я не ми помня. Какво не? Дева. Симо, доле си правят... Айде на земя. Не дай пита повече. Това не ли беше? Яно, чакай да стане ден. Зелен имам жълт. Колко айран имаш? Къде я знам? Абе, попад ти отгоре, бе, брат, некъв. Дай, ма казвам. Имам един стак. Айран. Не знам да Рок, съм бил. рок. Чувате ли? Стата, бе. Ти си правил някакво... Ой, бе. Пъс! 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 Не! Чуеш ли? Къде ще е? Мамето ти ебем я. Твое! Куче. Уау! Не! Без да сакам! Без... Не бе, ла тука бе, помяр! Помяр! Не мога! Не мога! Помяр, запри! Симо бе! Това куче... Това куче... Стана ли? Не! Не знам. Кучето така ми го изига. Ще, бе. То сме тръгнали. Ей, тук имаш още едно. Къде? Чувате ли? Аз чувате ли? Кое, бе? Рок, чувате ли? Да, се едно ще падне булката малко. Нещо такова. Симо, къде отиде кучето? Верно е, кой го пуска там? Да не е средния път. Ама това се чува, бе. О, Семо! Знам, че си отношал. Май, помощ! Без да искам! Без да искам го удари. Това село е много яко. Абе, гледайте, виж къде е селото. Друго куче. Не, на планина има два брата. Я на другите. Верно ли? Не. Добро, ама. Я ще скажа. Бачи го бием. Това тръпи. Симо! Тъма ще да го питам, бе, човек! Так спомни. Алекс, бе се малко. Затъпи го. Айде! Ела, бе, помяри. Симо, беги! Не, бе, човек! Фу. Искам да го питам, я. Кучето. Кучето да пречат, да знам с бълги. Аз знам също ни. Бълги като Симо. Абе, какво е това, бе? Алекс, едно си вите. Колко си вите, като си направи секретна база, и си правил нещо. Ама виж, намерих си база. Секретна база! Секретна база си прави. Секретна база. Такава база, като ти те говори. Кой ще ми цеми изминем? Да, не си кал. Са тъй си намеря ново кученце, мам. Къде паднах? Опа. Браво. Сигурно го направя. Яна, какво правиш долу? Мале човек, викал си утката,
Са на брак соса. На брак соса, вика. Намазай. На брак соса. Вика Яна. На брак соса. Аз сега къде се кача. Ей, И хора, това ще бъде клипчето. Чакай До сега. нови срещи Чакай и сега. нови пътеки. Айде. Симо, тук са се разсвърчали нещата. Къде бе? Чакай, имам това и това без това. До нови срещи, вика, и до нови пъти. Да, знам, видях. Какви бяха Елате горе. координатите? Какви са координатите? Казах ти. Кажи, не, 1000. не са 1000. Не са 1000. Моля ви, кажете ли, Не искам верно. това. Умреш, Алекс, бъдеш кажи ми, стрелен. Алекс, кажи координатите. Некой пусти вода, че ще рейдж квитнем до 10 Не, кажи качи. първите. Моля ти. Яна ела от тази Моля, страна. не, верно, Алекс. Минус 33. Яна ела от тази страна, бе. Минус колко? 33. Другите? 340. Добре, на 600 блока са. Аре да. Да, локацията. Да бе, я трябва да се качим. Много си добра локация. Да, чух. Да, е там мачка. Давай Ама си. това се дър. Вече не знам, че ще гради в града, вика. Кой горе, бе? Симо се пече. Но бавен му. Трябва ми чест. Демек ми трябва да го. Глека ми роби чест. Но ти не ми друго. Симо, ягото ни е легото. А, бе. Ей, мане, 7 такова. Не. Това е по-бързо. Емо, как да си почти там, бе. Първите сте 100, минус 150. Да, те са. Това ще ги много бързо. Майко мила, майко. Ей, ще се населя. Бау си. Ето, Бау, тук съм! Филип. Тук съм! Може стигна по-бързо. Кой е това купче горе, бе? Това ли ни е къщата? Емо, състезание, кой просто стигна той почек. Това ли ни е къщата? Да. Емо, кой просто стигна той. Изключи телефона всеки момент. Да, аз знаеш колко време ми се отнема да стигна до това. Да. О, готово! Алекс, защо си направил покрива? С такива блокове цигански. Не е верно. Чакай, идвам. Не е верно. Идвайте зади мене. Кой се пъсна? Стига ми бърка в честа, бе. Ама гледай, я само ще дам кожа. Ге. Ама Дай той... си- Дай си ми кошта. Ама ти не! Дай си ми кошта, аз кошта дам. Дай си ми кошта. Готово, дадох я. Не си. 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 Алекс ще те путна. Не си. Не, бе! Емо, нищо покажа на пипа. Каквото Айде, го взе, това е каквото го твое. взе, каквото... Ало, дари ме пак и ще се обърнем аз. Сакаше! Нямам спомням по ентечка, така че не би. Ей, аре! Черката е това битва. Ей, аре, че се заглавих, бе, да еба. Ай, какво претълвам толкова рано? Ей, лате зади мен да направим, че ще ми се изключи телефона всеки момент, бе! Аре, бе, правете. Ей, лате зади мене! Аз съм на хавани. Добре, му не мръди оттам. Батман. Алекс, Симо, къде сте? Симо! Еми, още 20. Симо, тук си. Ама Емо се не види от тебе. Тебе големата ми глава не види. Аре, 3. Симо насам ги. И това ще бъде от нас, това е първи епизод, ако ви харесва. Цъкнете лайка там, какво сакате, цъкайте. Ако не това Абонирайте за канала, ако са... Ето, тримата педали имат OnlyFans. Ще напиша долу описанието. Не ме да шумам! Симо, не дей. И това бе.